Този филм от 2008 е един от най-страшните филми с вампири. Ако си фен на модерните хорори и джъмпскеровете, този филм най-вероятно няма да ти хареса. Но ако цениш бавно изграждащо се напрежение, мрачна атмосфера и истории, които остават в съзнанието ти дълго след финала, този филм е за теб. Филма се казва "Покани ме да вляза" и може да го намерите в доста български сайтове за филми. Главният герой е 12-годишният Оскар, който е изключително тормозен в училище, много самотен и си мечтае да отмъсти на насилниците си. Един ден в съседния апартамент се нанася странно момиче на име Ели. Тя е на негова възраст, в началото всичко изглежда нормално, докато той не забелязва някои необичайни неща. Тя излиза само през нощта, не яде нормална храна и около нея се случват странни неща. Двамата се влюбват, а момчето осъзнава, че тя крие ужасяваща тайна. И когато разбира истината, трябва да вземе решение дали да избяга от нея или да остане с нея завинаги. Това е от филмите, които не ти обясняват всичко и най-вероятно след като го изгледаш, ще стоиш и ще гледаш в една точка, опитвайки се да измислиш собствена интерпретация. До ден днешен хората го обсъждат и може би заради това се смята като един от най-добрите филми в тази сфера. Напишете ми в коментар дали сте го гледали и ако да, хареса ли ви, и ми дайте други препоръки за филми, които да гледам.